Събитието е дългогодишна традиция, инициирана от БЗНС, а организаторите отбелязаха, че тази година е имало най-голям интерес към събора. Това събитие традиционно винаги има повече, т.е. много хора. Просто тази година ще има по-висок медиен интерес, защото имаме доста повече официални гости, които ще почитат това събитие на демократи и на хора-реформатори. Още от сутринта автобуси от всички краища на България започнаха да прииждат. Имаше хора, които пътуваха над 8 часа, за да стигнат на време за началото. Голям празник, земеделски празник. Български, нека всички земеделци да се обединят и да бъдем в едно БЗНС. Не да се цепиме и да се делиме на нашия власт. Всяка година идваме тук и е много хубав празник за нас. И сме много доволни, че ни канят винаги на този празник. Министърът на отбраната и председател на БЗНС Николай Ненчев не скри задоволството си от големия интерес на хората и сподели, че именно те му дават надежда и вяра в доброто. Малцина са тези български държавници, които след толкова години получават толкова голямо уважение и почет. От всяка една област има представители, от всички краища на България. Очевидно БЗНС се възражда. Кирил Зарев е най-възрастният гост на събора. Той е на 92 години, но това не му попречи да се преклони пред паметта на Стамболийски. Това е най-приятна ми празник тук. Това е празник фактически. Ние тук идваме да се поклоним пред Стамболийски, а не да играем хора. Ото место, как да ви кажа, подмоделаме. Малката Джули пък беше най-младият посетител. Тя е едва на 5 години, но не идва за първи път тук. Харесва ли ти тук? Да. Как се казваш? Джули. Защо дойде тук? Мама и татите не караха или ти искаше? Аз исках. До година ще дойдеш ли пак? Да. За първа година на събора присъства и министър-председателя Бойко Борисов. Господин Борисов, доволен ли сте от интереса на хората? Да. Показва, че коалицията правилно сме направили. Нашите работи се виждат. Събитието завърши с поднасене на цветя пред паметника на Александър Стамболийски. А дрон засне от високо посетителите, които обагрени в оранжево и зелено образуваха детелина – символ на земеделците.